Здравейте на всички, решили да започне деня си с нас. Вече сте на територията на медицината, предаването е Пулс, а аз съм Гергана Добрева. Днес ще говорим за заболяването листериоз. То се причинява от бактерия, попаднала в храните. Тази година Испания пламна от заразата, а Българската агенция по безопасност на храните изтегли от магазините стотици килограми заразени продукти. Какво предизвиква консумацията на такава храна, ще разберем само след минути. Сега вижте хрониката на здравните новини от изминалата седмица. През 2015 и 2016 година предколедната кампания на Земеделското министерство подпомага деца с аутизъм. В името на каузата първата година са купени 1200 елхи, а година по-късно цели 3000. Тази година ведомството ще опита да помогне на бездетни двойки ръка за ръка с фондация Искам бебе. 10 000 елхички като тази чакат своя нов собственик в 28 пункта в цялата страна, за да дарят надежда. Колежката, която се занимава с организацията, се притесняваш. Ама ако не ни стигнат елхичките, казвам, о, дай Боже да не ни стигнат, ще намерим само да станем част от еуфорията около Коледа, да направим добро. 145 000 двойки с репродуктивни проблеми мечтаят за свое дете. Държавата ги подпомага ежегодно с 20 милиона лева. Но извън това финансиране остават близо 40 000 семейства. Една инвитро процедура струва между 5 и 10 000 лева. Следващата Коледа с парите, които бъдат дарени от кампанията Посади надежда, ще се родят няколко много-много желани дечица. Ще бъде наистина вътрешно лично удовлетворение да станеш макар и една невидима, незначителна част от щастието на всички тези чакащи семейства. Освен благотворителна, каузата на Министерството на земеделието изпраща и още едно важно послание към всички – да пазим околната среда. Да изпратим послание за грижа за околната среда, защото за нас, като възрастни, е важно не само да предвиждаме бъдещето, а да го направим възможно за нашите деца. Министър Десислава Танева и еврокомисар Мария Габриел дадоха личен пример, като занесоха коренно дърво и своите домове. Продажбата на живи елхи ще продължи до навечерието на коледните празници 23 декември. А на пролет коледните дървета ще бъдат засадени в паркове с общото име Надежда. Ученичка в 7-ми клас припадна в 136-то основно училище Любен Каравелов в София. Причината за внезапната загуба на съзнание остава неясна. Първа помощ на момичета оказала медицинската сестра в училището, която се опитала да стабилизира състоянието и с всички възможни средства. От ръководството на училището предположиха, че преумората и стресът може да са довели до припадъка. След позвъняване на телефон 112, светкавично пристигали Нейка от Пирогов, малко преди медиците да качат детето в автомобила, той идва в съзнание и е изпратено към Пирогов в контактно състояние. Екип на канал 3 се срещна с директорката на 136-то училище Любен Каравелов и с медицинската сестра, която оказала първа помощ на момичето. След четвъртия час, по време на междучасието, ученичката е слизала по стълбите. До нея е бил и колегата по изобразително изкуство. Детето както върви по стълбите, така припада, той я взема и е донесена до медицинския специалист. Извикана е бърза помощ от мен, премерено е кръвното, нормално. Получава припадък. На какво се дължи не знаем, обаждаме се веднага. Обадихме се на личния лекар, няма сведения, повикахме родителя, дойде бърза помощ и отведоха в Пирогов. Някаква информация от там? Преди да тръгне линейката, тя вече влезе в контакт с нас. Нямаме информация, кое е причинило припадъка на момичето. Вие като медицинска сестра можете ли да предположите на какво се дължи? Казвате, че нейните показатели са били в норма. Стрес е възможна причина ли е? Да, не знам дали е възможна причина, но момиченцето е доста слабичко и като всяко младо дете, ако не се и храни редовно, би могло да и падне кръвната захар. Не знам там как са нещата. Аз разговарях с личната лекарка, няма за сега данни детенцето да е преминало през подобни премеждия.
Шестима души бяха убити, след като въоръжен мъж откри огън в болница в чешкия град Острава. Нападателят е избягал и часове по-късно полицаи го откриха прострелян в главата. Шефът на МВР Ян Хамачък и чешкият премиер Андрей Бабиш пътуват към мястото на инцидента. По-рано министър-председателят заяви, че стрелбата е извършена от близка дистанция в чакалнята на болницата. Здравният министър Адам Войтех допълни, че четирима от простреляните са открити мъртви, а другите двама починали по-късно от получените рани. Още двама души са пострадали при масовата стрелба. Болницата е евакуирана, полицията блокира района. В момента се установява самоличността на стрелеца, както и какви са били мотивите му да извърши престъплението. Извънредни мерки за сигурност остават в сила на най-оживените места. Днес гост в предаването е доктор Диана Димитрова. Тя е специалист по инфекциозни болести в Военно-медицинска академия. Поканих я, за да говорим за едно заболяване, от което можем да се разболем, наслаждавайки се на вкусна храна. Празниците наближават, а болестите нямат почивен ден. Затова ние трябва да сме добре подготвени, как да се погрижим за здравето си. Добро утро, доктор Димитрова. Добро утро. За листериозата се заговори сякаш много след това лято в Испания, когато се случи така, че пламна огромна зараза, чак до епидемични бяха стойностите там и те сезираха Световната здравна организация. Само за седмица в България бяха иззети от магазините. Българска агенция по безопасност на храните конфискува такива замразени и заразени продукти. За това ще ви помоля да разкажете всъщност какво означава листериозата и що за заболяване е то. Причинителът на това заболяване е бактерии, казва се листерия моноцитогенез и това е зоантропоноза, т.е. заболяване, от което се заразява човек от диви домашни животни. То е заболяване, което трудно човек се заразява от него. Възприемчивостта на човека е доста силно изразена, невъзприемчивостта е доста силно изразена. Рискови групи от заразяване с този причинител са имунокомпрометирани хора, с хронични заболявания и особено опасно е за бременни жени и тяхният плод. Ние се заразяваме с листерия моноцитогенез, консумирайки контаминирана храна. Това означава заразена храна, заразена, нали така, храна. Доктор Димитрова? Обаче как се заразява тази храна? Как може тя да се зарази? Така, заразяването на храната става от болно животно. Особено животните отделят този причинител с техните екскрети и секрети. В млякото голям процент, ако животните са болни, при всички случаи в млякото може да се открие този причинител. И оттам нататък вече всички млечни продукти и в месото. Тоест само тези млечните и местните продукти така, са опасни? Освен това, тъй като този причинител с екскретите отива в почвата, зеленчуците и плодовете също могат да бъдат заразени и при недобра хигиена и измиване да попаднат в човешкият организъм. Тази бактерия обаче устойчива ли е, докторе? Да, много устойчива на външни влияния и особено устойчива на ниски температури. Затова замразените меса също са рискови, че причинителят може да остане дълго време в тях и при обработка да се активира. Хигиената, термичната обработка и то доста продължително е най-сигурният начин да сме сигурни, че няма да има зараза на продукта, който консумираме. Рискови продукти са колбасите, които са сушени, недобре обработени термично, сушени меса, където тя може да остане дълго време и да попадне в човешкият организъм. За млякото е особено важно да бъде добре пастеризирано и след това вече също термично обработено,
защото там също дълго време може да остане този причинител и да попадне в човешки организъм. За плодове и зеленчуци много сериозно миене. И другото нещо, което трябва да знаем, е, че хладилника ни трябва да поддържаме много добра хигиена, защото там също може да попадне причинител и да остане дълго време в продуктите. Особено рискови са ветеринарните лекари, които израждат животни, защото около плодни води, плацента, всичко това може да бъде, да бъде причина да се зарази човек. Чрез контакт с тези секрети, през наранявания на кожата, рагади, да попадне в човешкият организъм. Добре, доктор Димитров, сега. Вие казвате, тези специалисти, които работят и имат контакт пряк с животното, ако се случи животното да е заразено. Този човек обаче опасен ли е за неговите близки? Заразения човек? Не. Заразен е дотолкова, доколкото той също с своите секрети може да отдели този причинител, но контагиозният индекс или начина ние да се заразим с този причинител е много малък. А и вие казахте, че човек, който има добър имунитет, няма опасност. Няма опасност да се зарази. При човек вертикалният механизъм на предаване е по-често срещан и по-опасен, т.е. бременната жена заразява плода. Като рисково и коварно в случая, че тя може да няма тежко изразена клинична картина, но да е носител. Да, за това ще говорим обаче по-нататък в предаването. Много ми се ще да разбера, ако попадне тази бактерия в някакъв водоем, вие казахте попадане в почвите, какво се случва тогава? Колко тя е устойчива? Ами много устойчива е и може до месеци да остане в този водоем, ако той не е минал през съответна... не е годен за пиене от човек. Да, но в провинцията има много такива водоемчета, има различни кладенци, хората дори без да ги изследват, употребяват водите им. Това заболяване не е чак толкова често срещано. Да. Ние не трябва да преекспонираме, нали... Но в България са единични случаите на хора заразени от листериоза. Така че трябва да е рискова групата на един човек, който е имунокомпетентен, който е здрав, много трудно и рядко може да се зарази. Това е много хубаво, което казвате, защото да. Успокоително няма нужда да всяваме излишна паника в зрителите, но какви са симптомите на заболяването ще разберем веднага след рекламите. С доктор Димитрова, специалист по инфекциозни болести от Военно-медицинска академия, сме в студиото. С нея говорим за листериозата. Доктор Димитрова, вие казахте рисковите групи на хората, които могат да се заразят. Разказахте как става заразяването с тази бактерия, но каква е симптоматиката на един човек, който е заразен и всъщност кога се появяват първите симптоми след консумирането на храна, която е заразена? Инкубационният период, времето, в което ние може да се проявят първите симптоми на това заболяване, е от 4 до 45 дни. Доста дълъг. Причинителят попада в човешки организъм през кожа и лигавици. Оттам отива в лимфните възли и ако може да преодолее всички тези бариери, които са защита за организма, може да попадне в кръвта. Тогава вече отива до всички органи и системи, като предпочитания има към централната нервна система. Това предполага, че имаме една полиорганна увреда. Всички органи могат да бъдат засегнати и клиничната картина може да имитира много заболявания. Тоест, може тя да започне специфична. Неспецифична. Най-често започва с висок фебрилитет, втрисане, грипоподобна симптоматика. Конюнктивит може да се появи, може да се появи обрив по кожата, може да започне като стомашен дискомфорт, повръщане,
ако нали сме я приели, поели, като сме я поели с храната. И уврежда след това черния дроб и далака. И при под най-тежките случаи вече увредата е на централната нервна система, където може да протече като един тежък менингит, менингоенцефалит, с промени в съзнанието и с висок леталитет, бих казала. Тоест, тези много, много сериозно заболяване. Да, ако не се вземат мерки в началото с подходящо лечение и се пренебрегне тежестта на заболяването, може да протече много тежко и да завърши фатално. Септично състояние, определено в тежка форма. Да. Вие във вашата практика срещали ли сте такова заболяване? Аз не. Вие не сте, слава Богу, че не сте срещали. А и дано да не срещате, което означава, че ще има повече здрави хора. Добре, доктор Димитрова, много ми е любопитно да кажете сега. Казвате един пациент, че трябва много бързо да се ориентира лекаря. Но какви изследвания се правят? Може ли джипито в доболничната помощ, когато отиде пациент с някакви оплаквания, да се сети, че може да става за такова инфекциозно заболяване и да поиска специфично изследване? Или това трябва да се случи само в болница? Ами, иначе тук е много важна епидемиологичната анамнеза за пациента. Има ли консумация на такова, на такива продукти съмнителни? Селскостопански работник ли е? Въобще има ли контакт с животни? Това може да насочи, но не е нещо, което на първо четене може да се сетиш, че да мислиш в тази насок. Трудно се да поставя диагнозата листериоза. Няма много специфични методи, тъй като тя, ви казах, че може да имитира много други причинители, дава кръстосани реакции, микробиологично изследване, специфично за нея, което да покаже има ли в материала, който е изпратен. Изпраща се секрет от гърло, кръв, секрет от нос, урина, нали, от зависимост от органното засягане, кой орган е засегнат, секрет от човека, за да се изследва материала и да се установи дали го има този причинител или не. Така, вие казахте нещо много важно, че бременните жени трябва да бъдат особено зорки към това какво консумират, защото при тях дори да няма ясно изразена симптоматика, то задължително ли се получава заразяване на плода? Да, бих казала. Добре, тогава в такъв случай, ако се окаже, че бременна жена е заразена, каква е прогнозата за бебето? Тоест, може да е в началните месеци се случило това неблагоприятно събитие. Да. При бременните жени риска за плода е много голям. Листерията преминава през плацентата. Там се образуват едни малки възълчета листериоми, които некротизират и оттам попада в кръвообращението на плода. Околоплодните води, така че при всички случаи плода се заразява. Много често това е причина за аборти и мъртвораждане. Сега ние различаваме две форми, ранна и късна при заразата на плода. Когато при раждането плода може да първите дни поне да няма някакви съществени промени, видими, но и с по-тежка жълтеница, високофебрилен, кожата може да се появат обриви, защото той не може да се пребори с никаква инфекция. И много често там вече се засяга в късната фаза централната нервна система с тежки увреди и с остатъчни прояви. Бременната жена, ако имаме съмнение за това заболяване, е прекъсване на бременността. Това е едно от показанията за прекъсване на бременност. Вече сме в по-напреднал етап от бременността. Специфично лечение с специфични антибиотици, подходящи за нея, подходящи дози, по-дълъг период от време. Нали? Да. Трябва да се вземат такива мерки. И за да не се стига до тук, почти на финала на нашия разговор сме, много ми се ще отново да обобщим. Вие казахте рисковите продукти, че са мляко и всички млечни продукти. Как да се обработват?
казахте, високата температура е подходяща. Температура... Тоест да варим млякото по-дълго време. Да бъде пастеризирано и след това да го сварим. Значи това е, което купуваме ние от магазина, нали? По-дълго време на термична обработка. Хората, които обработват месо, трябва да правят много добра дезинфекция на плотовете, на уредите, с които го обработват, защото те също могат да бъдат заразени и да го предадат на следващото месо, което се обработва. Да. Хигиена много добра на хладилните помещения, лична хигиена, миене и така нататък. И плодовете и зеленчуците също са много рискови, много добро измиване на тези продукти. И без пържоли лангле, нали така? Без лангле, да. Да. Много ви благодаря, доктор Димитрова. Радвам се, че не сте имали случай в практиката си, дано и да няма. Българска агенция по безопасност на храните обаче бди и прави периодични проверки, така че където открива бактерията листерия, се изземват продуктите. Толкова за днес. Желая ви здраве и много поводи за усмивки. Прекрасен ден от мен.